1909 година. 1 януари в Великобритания са изплатени първите пенсии. 7 януари Колумбия признава отделянето и независимостта на Панама. 28 януари последните войски на САЩ напускат Куба, след като присъстват там от началото на Испано-американската война от 1898 година. 5 февруари в САЩ белгиецът Лео Бекеланд, носител на Нобелова награда, обявява създаването на ефтина, незапалима пластмаса, която той нарича бакелит. 9 февруари споразумение между Франция и Германия за Мароко, което признава френското политическо превъзходство над африканската държава. 24 февруари в Брайтън, Великобритания, за първи път пред публика се представя цветен кинофилм. 4 март Уилям Тафт сменя Теодор Рузвелт на поста президент на САЩ. 31 март в корабостроителницата Харланд & Вулф в Белфаст, Северна Ирландия, започва строителството на най-големия кораб за това време – Титаник. 31 март Сърбия е принудена да приеме австрийския контрол над Босна и Херцеговина. 11 април град Тел Авив, известен през първата си година като Ахузат Баит, е основан от еврейската общност в покрайнините на Яфа. 13 април в Османската империя започва контрапреврат. Роялистите на Абдул Хамид II свалят прогресивното младотурско правителство. 14 април клането в Адана. Османските турци убиват между 15 000 и 30 000 арменски християни в вилаята Адана. 18 април в Рим папа Пий X провъзгласява за блажена Жана Дарк. 19 април учредена е Англо-персийската петролна компания, днешната British Petroleum. 27 април султанът на Османската империя Абдул Хамид II, 2 седмици след като си възвръща властта, е свален и заточен в Солун. На трона е възкачен брат му Мехмед V. 1 юли, денче в Великобритания, индийският студент-националист Мадан Лал Дхингра убива сър Уилям Кързън Уили, политически помощник на държавния секретар на Индия. Това е първата ескалация на насилието на индийското националистическо движение в чужбина. 16 юли създадена е компанията Ауди. 16 юли революция принуждава Мохамед Али Шах от династията Каджар да абдикира в полза на сина си Ахмад Шах Каджар. Напуска Персия и бяга в Русия. 25 юли френският пионер в авиацията Луи Блерио на борда на биплана Блериот 11 успява да прекоси Ла-Манша от Кале до Дувър за 37 минути. Той е първият човек, който прекосява пролива с устройство, по-тежко от въздуха. 26 юли в Каталуния, Испания, при мобилизирането на резервисти, избухват вълнения, които разпростират в Барселона, Мадрид, Сарагоса и други градове. Повод за въстанието е издаденият от правителството на страната на 18 юли 1909 година указ за набиране на 20 000 жители от Каталуния в испанската армия за война с племената Риф в Мароко. Бунтът е наречен Кървавата седмица. 2 август. Свързочната дивизия на армията на САЩ купува от братята Райт първия в света военен самолет – Wright Military Flyer. 26 август в Реймс, Германия, чилийците Хосе Луис Санчес Беса и Емилио Едуардс Бело стават първите латиноамериканци, летели с самолет. 2 септември провежда се Албански национален конгрес в Елбасан. Той завършва работата си на 8 септември, като взема решение за създаване на първото народно педагогическо училище. 4 септември Япония и Китай подписват конвенцията Гандо, която дава на Япония възможност да получи железопътни концесии в Манчжурия. Октомври Suzuki Weaving Machine Manufacturing, предшественик на марката за мотоциклети и автомобили Suzuki в Япония, е основана в префектура Шизуока и започва производство на такачни станове. 11 октомври в Никарагуа генерал Хуан Хосе Естрада организира бунт срещу президента Хосе Сантос Селая. Бунтовниците превземат Атлантическото крайбрежие на страната. 21 октомври Никарагуа обвинява американската компания United Fruit за организирането на антиправителствените бунтове.
26 октомври на гарата в Харбин, Манджурия, корейският националист Ан Чунгуен убива японския премиер Ито Хиробуми, който ръководи нахлуването в Корея. 6 ноември. Лидерът на антиправителствения бунт в Никарагуа Хуан Хосе Естрада предлага САЩ да провъзгласят независима република на Атлантическото крайбрежие на страната. 18 ноември. В Никарагуа 500 революционери, включително 2 американци, са екзекутирани по заповед на президента Хосе Сантос Селая. САЩ отговарят, като изпращат 2 военни кораба с морски пехотинци. 22 ноември. Президентът на Никарагуа Хосе Сантос Селая търси посредничество от мексиканския президент Порфирио Диас, като предлага на опозицията споразумение и обещава да подаде оставка, за да предотврати гражданска война. 17 декември. Президентът на Никарагуа Хосе Сантос Селая подава оставка и напуска страната с кораб на мексиканския флот. Адвокатът Хосе Мадрис е избран за нов президент на страната, но това не спира гражданската война. 23 декември. Алберт I, престолонаследник и племенник на починалия крал Леополд II, се възкачва на престола на Белгия. За генериране на дикторския текст е използван изкуствен интелект. Алианс за стратегическо управление